Значи, по-добре се храни си, да си предшитна и готвим се и това. Мато няма нужда. Ето я. Нищо, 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 ай, бутък навътре, бутък навътре. Виктор! Ай, тук това пас, да си ле, долу. Ай, тук, тук. Вики, ела, тук. Марто, Марто, указ, указ. Зимай готово. Няма как да ти хамам. Стой, мапо, ай, си пречу, ай, си пречу, ай, много лесно! А ти може аз да се взяли? Това е разлика. Аз не се обаждам на себе. Чета на пръсти, не хоро! Дай тука, тука, тука. Смените си местата, хайде, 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 хайде. Взем, право, право. Право, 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 право, право. Marco, Marco, Marco! Posizionati, Marco!
Veste? Hoy.
Ivan, halt, halt, stand up. Vicky, trebuie direct să se trebuie în taia, din la edin. Sapă-vă, sapă-vă din noi! Hai, sapă-vă, Terciu! Ești înăpred! Faci-te, stoică-te! O fix numai! Doi, doi, faci! И Франчева! Франчева! Мато, чека! Мато! Мато! Средата се трябва финал! Андрейския потъча! Потъча, Андрей! Манов няма нужда! Манов! Айде по местата! Мато, средата! Напред, напред, пак! Спокойно! Айде, Андрей, излезай! Излезай! Излезай!